Пеем като птиците. Конкурс за изпълнение на детска пролетна песен, организиран от Средно училище Васил Левски, Стара Загора. Гала концерт в Регионална библиотека Захари Княжески, 30 март 2022 година. Концерта откри Виктор Стоев с минутен валс от Шопен. Виктор е ученик в 5-ти клас на училището Домакин и със своето изпълнение той привлече на сцената двамата водещи – Буквичка и Цифричко. Те му се оплакаха, че още не са срещали пролетта. И затова той ги покани на една виртуална разходка в класните стаи, защото той много пъти вече я е срещал там. След това на сцената влетяха Рояк, Пчелички и Калинки. Тяхната песен от своя страна доведе на сцената една непозната гостенка. А чико ясно, како я чух пролетиве и ето ме, това е пролетта, знай си, че пролетта обича песните. Мила пролет, това са децата от първи клас, класна ръководител госпожа Татяна Николова. Нека изпратим децата с ръкопляскане. Вашата работа не остава незабелязана. Ние редовно ви следим изявите, но сега мога да ви кажа едно голямо браво за работата, която и усърдието, които полагате, за да стане всичко реалност и днес ние да се радваме на този действително голям празник и на песента, и на песните, които всъщност са подготвили децата заедно с вас. Концертът на наградените започна с най-малкият участник, 5-годишния Божидар Динев от детска градина Светулка. Неговият вокален педагог е госпожа Зорница Желяскова. След него на сцената излезе още една 5-годишна участничка, Симона Маринова. Тя също е от детска градина Светулка и също е подготвена от госпожа Зорница Желяскова.
тях изпълни своята песен и Кристиян Желев, също 5 годишен, но от детска градина Кипарис. Неговият музикален ръководител е госпожа Станимира Тодорова. Следващия участник Никола Георгиев от детска градина Светулка, зрителите видяха на видео. Сценичната треска му попречи да излезе на сцената, но възторжените аплодисменти на зрителите му дадоха сили и той накрая излезе да получи своята награда. Виж колко е хубаво. Добре, няма помене. Обърни се една голяма усмивка към всички. Благодаря на госпожа Емилия Ботева. Концертът продължи с 6 годишния Николай Йовчев от детска градина Светулка, също възпитаник на госпожа Зорница Желязкова. Зам-зам, ка-ка-кам, за пяко е там. И в хоста суката на мучите, и в хоста суката на мучите, се усмихна. Индивидуалната програма завърши с двете най-големи момичета Полина Тодорова и Карина Панчева. Те също са от детска градина Светулка. Сред груповите участници първи излязоха на сцената децата от група Смехорани на детска градина Ян Бибиян. Техен музикален ръководител е госпожа Мариана Минчева. След тях пяха и децата от група Тетелини на същата детска градина със същия музикален ръководител. Програмата продължи с друго видео. В него зрителите видяха най-малките възпитаници на детска градина Мир. Децата бяха по-малки от възрастта, обявена в регламента на конкурса, но тяхното изпълнение плени училищното настоятелство и то ги награди със своята специална награда. Децата от детска градина Светлина с ръководител госпожа Донка Генева също пяха на видео.
Тъй като залата на библиотека Захари Княжески се оказа недостатъчна да събере всички таланти на Стара Загора, жребият реши тези деца да пеят от разстояние. Програмата на наградените участници завърши с децата от 4-та А група на детска градина Българче с учителки Красимира Танасова и Мариела Драгнева. Музикален поздрав към всички деца, наградени в конкурса, поднесоха Екатерина Сабова и Николай Чолаков, деца от Народния хор на госпожа Лора Петрова в училище Васил Левски. Танцов поздрав поднесе и седмокласничката Иванина Генова. Нейн хореограф е господин Данаил Тодоров. В средно училище Васил Левски, Стара Загора, учениците могат да изучават хореография още от първи клас. С изпълнението на Магдалена Иванова и Виктория Иванова завършиха поздравите от домакините към малките участници в конкурсната програма на Пеем като птиците. Магдалена и Виктория пеят във вокална група Детелини към средно училище Васил Левски и техен музикален ръководител е господин Иван Иванов. Накрая и лауреати, и домакини се сляха в общ танц.